Здравейте, аз съм Мариана. Самата аз съм свалила 15 кг и поддържам вече 13 години здравословното си тегло. В това кратко видео искам да ви разкажа как без да спирам любимите си храни, шоколада, сладкото, без да прекарвам дълги часове в фитнес залите, въпреки това аз водя балансиран начин на живот. Вдъхновена от моите резултати съм помогнала на стотици хора и продължавам да помагам, за да постигнат и задържат техния резултат. Истината обаче, че ако искаш да отслабнеш, няма вълшебни хапчета и диети, а трябва да се храним правилно с по-малко калории, отколкото изразходваме. На това му се казва калориен дефицит. От друга страна, за да сдвижаме метаболизма, трябва да имаме по-чести хранения. Тук обаче пред повечето хора стои проблема, че те нямат време да се хранят често през деня. Да хапват често и да са в калориен дефицит, те трябва да се чувстват като на диета, да имат забранени храни, да броят грамажи и калории, което съм се опитала във времето да го правя, но никога не ми се е получавало, винаги е било трудно и съм се отказвала. Много съм доволна и щастлива от тази програма, защото в нея няма забранени храни. Няма да броя грамажи и калории и въпреки всичко работи към постигане на резултати. А от друга страна не е прекалено скъпа и мога да си я позволя. Това, което програмата прави, е да премахне проблемите на хората при традиционните диети. Това, което ние правим, е да заменим две основни хранения, закуска и обяд или закуска и вечеря с нашият, зависимо с когато ни е удобно, с нашият шейк храна. Това не е протеинов шейк, а това е шейк с всички необходими хранителни елементи за едно основно хранене в малко калории. И разбира се, ние не живеем само на шейкове. Ето един примерен ден, за да добиеш представа как би изглеждал. Първи вариант – закуска шейк, междинно похапване, обяд шейк, междинно похапване вечеря, ако обядваш шейк. Втори вариант – закуска шейк, междинно похапване, обяд, междинно похапване, вечеря шейк, ако вечеря шейк. И така, ти няма да бъдеш лишен от твоите любими храни, но ще ги хапваш по един балансиран начин, по който аз ще те науча, без да се чувстваш гладна и лишена от каквото и да било. Самият шейк е много нискокалоричен и тези спестени калории ние може да прехвърлиме по принцип към уж забранените храни от диетите и строгите режими. Също така спестяваме и много време, защото шейка приготвяме буквално за 20 секунди. Наливаме вода, добавяме шейка, разбъркваме и сме готови. Може да го пиеме по път, движение, с децата и знаеме, че винаги имаме нещо бързо, здравословно, изключително вкусно. А от друга страна, с програмата спестяваме и пари. Защото ако разбиеме цената на пакетите, които след малко ще ти изпратя по дни, ще видим, че се получава цена по-ниска от един обяд, около 7 лева. А няма основно хранене с всички необходими хранителни елементи, да е толкова вкусно и да се приготвя толкова бързо и да е под тази цена в днешно време, за съжаление. И на последно място, но не и по важност, към всеки един пакет ти получаваш изключително много стойност. На първо място получаваш хранителен план, в който с моя помощ включиме твоите любими храни. На второ място получаваш онлайн тренировки, които можеш да включиш в твоето ежедневие. На трето място получаваш достъп до нашия чат и канал в маратонската ни група, в която участват над 200 човека. На четвърто място получаваш достъп до нашата среща веднъж седмично в Zoom, в която обсъждаме възникнали въпроси, затруднения и разбира се успехи. На пето място получаваш моята онлайн помощ като твой личен треньор по хранене. Аз ще бъда винаги до теб във всяка една ситуация, която те притеснява, ще ти помагам, ще те мотивирам, за да получиш резултатите, които желаеш. След като изгледаш това видео, пиши ми, за да мога да ти изпратя пакетите, с които аз работя. Разбира се, ако има нещо неясно, изобщо не се притеснявай да ме попиташ. Ще се радвам много ти да си следващата, на която ще мога да помогна да има прекрасни резултати, да се чувства щастлива, да има самочувствие и да изглежда фантастично. До скоро!